видеонаблюдение към Столична дирекция полиция функционира вече 1 година. Въпреки това обаче нарушенията в наблюдаваните зони продължават. И този път служителите на сектора помогнаха на много граждани в центъра на столицата. Тук ще видите на пешеходна пътека пешеходци, които биват блъснати от водач на МПС. Ето го случая. Много често се случва това нещо. На тази зона конкретно, взето шофьорите не дават никакво предимство на пешеходците, когато са на пешеходна пътека и в повечето случаи стигахме до инциденти. Идентичен случай на същото място, само че в светлата част на деня. Пак по същия начин видяхте автомобилът даже не намали скоростта. Пак идентична ситуация с пешеходец, блъснат от моторист. В случая пешеходеца не пресича на обозначеното място, но и моториста се движеше с превишена скорост. Катастрофата е с сериозни последствия за пешеходеца. Тук виждате също много сериозна катастрофа, която пак е предизвикана от преминаване при червен сигнал на светофарната уредба. Това е ситуацията от преди малко, която гледахме, само че от друга гледна точка. ПТП-то възниква в последствие от навлизане на светлосинята кола при червен сигнал на светофарната уредба. Забележете, тази кола изгубва шофьора управление върху моторното превозно средство, в последствие на което прескача мантинелата, това е Цариградско шосе, прескача мантинелата и навлиза в насрещното движение, където реализира удар с насрещно движещата се кола. Тук е поредното пътно-транспортно происшествие при преминаване на червен сигнал на светофарната уредба. Видяхте, светлата кола премина на червен сигнал. 99% от пътно-транспортните происшествия са причинени от неспазване на закона за движение по пътищата. В някои случаи неспазване на указателните знаци, в някои случаи повечето, разбира се, преминаване на червен сигнал на светофарната уредба. Това е един случай, който поне за мен е необясним. Сега ще видите една кола как застига, засича буквално, изглежда умишлено другата кола и я спира, реализирайки пътно-транспортно происшествие. Това е един нагледен случай, който показва нашата дейност и в сферата за помощ на хора, изпаднали в безпомощно състояние. В случая сте свидетели на жена, която е получила, може би, епилептичен пристъп, явно безпомощно състояние. Операторът забелязва, моментално се обажда на най-близкият патрул, който е до мястото на инцидента и същевременно на бърза помощ. Патрулът след 1 минутка ще пристигне, а 2 минути след това пристига и бърза помощ и оказва спешна помощ на жената, която е изпаднала в неадекватно състояние. Ето виждате, колегите вече са там на място. В този случай ставаме отново свидетели на употреба на наркотични вещества в центъра на София от младежи. Виждате, приготвили са си, става въпрос за употреба на марихуана. Сега ще станете свидетели на начина, по който си свиват младежите цигарата с марихуана, как я запалват. За този период от време операторът дежурния е сигнализирал на патрула навънка, най-близко намиращия се, който ще дойде и ще вземе отношение по случая. Лицата ще бъдат проверени и отведени в районното полицейско управление.
В този случай забелязвате червената кола, която се кани да излезне и в нарушение на закона за движение по пътищата да направи ляв завой. Мотористът с цел да избегне тежката катастрофа спира, пада на земята и вместо водача на лекия автомобил да слезне, да му окаже помощ, ако има нужда, той напуска местопроизшествието. Разбира се, системата автоматично засича номера му и по-късно той бива издиран и подведен под отговорност. Ето това е снимката на автомобила от автоматичното разпознаване на номера. Както виждате, много ясна и детайлна, напълно годна за привличане под отговорност на извършителя на пътно-транспортното происшествие. Нарушава ли по някакъв начин секторът за видеонаблюдение чрез заснемането с камерите правата на гражданите? Не, по никакъв начин не са нарушени правата на гражданите, тъй като видеонаблюдението е явно, камерите, които се използват, са явни и по всякакъв начин това е оповестено както в медиите, така и със специални табели, които са разположени преди зоните за видеонаблюдение, които позволяват на гражданите и на шофьорите на моторни превозни средства да избягнат зоната за видеонаблюдение. И другото, което е, това обвързаността на Конституцията на Република България и Закона за МВР. В Конституцията член 32 алинея 2 се казва, че никой няма право да бъде филмиран, следен, фотографиран, засниман без неговото изрично съгласие, освен в случаите посочени с закон. А в Закона за МВР член 66 е упоменато, че с цел превенция и разкриване на престъпления полицията има право да използва явни средства за видеонаблюдение, като предварително бъдат оповестени тяхните местоположения. Благодарение на добрите резултати, които постига сектор видеонаблюдение, до края на годината в страната ще бъдат изградени подобни системи в над 10 града и курортни селища.